Много ютубъри в България имат някакви ниши интереси. Наруто. Ниши интереси. Сме в залата на Мартин Друмев. Това тук е Наруто. Така. Виж, има... Има болна. Девето опашатата лисица и има и мангата. Окей, 2 от 3, брат. Ела, Бошка, 2 от 3 му ги давам. Много ютубъри в България са така, аз виждам, че те имат някакви ниши интереси, абсолютно никога не говорят за тях, обаче ги изразяват в такива неща и никога не са обяснени, някакво много странно идва, брат. Защо не направиш клип за Друмев горе, защо не направиш клип за Наруто? Това ще е яко. Ниши интереси. За България. Ми брат, къде... Наруто. Ниши интереси. Ама говоря като аниме, защото в неговата сфера това е много различен интерес Друмев да има. Аниме, като той е в спортната сфера и там аниме, YouTube, MrBeast слаб. Да, не, аз не знам кой ще го гледа. В смисъл, какво Друмев ще направи за Наруто и всички. Да, ама именно, защото трябва го... Ама ако обичаш достатъчно това нещо... Друмев? Ако обичаш Друмев достатъчно, дали ще гледаш? Еми да, бих се поинтересувал. Наруто, мисля, че мангата и 9 опашатата лисица. Аз не знаеш, ще знае ли си. За Наруто някак си го очаквах. Нали... че е ултра нишово, нали, Нарутото, ама... Именно, нали не е ниш, естествено, че ще ги знае, брат.